След като Елиза премахнала проклятието от вълшебния лес, старецът й разказал повече за неговата история. Лесът бил дом на множество магически същества, които живеели в хармония с природата. Но злата вещица, завиждаща на тяхното щастие, наложила проклятие, което направило леса мрачен и пуст. Сега, когато проклятието било премахнато, магическите същества започнали да се завръщат, птиците запели отново, цветята разцъфнали, а дърветата се изпълнили с живот. Елиза и старецът работили заедно, за да възстановят леса до неговата предишна слава. Един ден, докато Елиза се разхождала из леса, тя срещнала малка фея на име Лили. Лили била много благодарна на Елиза за това, че спасила леса, и решила да й помогне в нейните приключения. С помощта на Лили, Елиза открила още повече магически места и същества, които се нуждаели от помощ. Старецът, който се оказал мъдър магиосник, научил Елиза на много нови магии и заклинания. Той й разказал за древни артефакти, които можели да усилят нейните способности и да й помогнат да разпространи още повече доброта и вълшебства. Елиза, Лили и старецът продължили своите приключения, помагайки на всички, които срещали по пътя си. Те създали множество вълшебни градини и възстановили много магически места, които били забравени или разрушени. Благодарение на тяхната доброта и упоритост, светът станал по-красиво и щастливо място. Историята на Елиза, стареца и Лили се разказвала от поколение на поколение, вдъхновявайки всички да бъдат добри и да вярват във вълшебствата.